Ai care stai bani? A? Абе шо правиш? Специално ми. Но можеш? Държи го. Го държам, ти го държиш ли? Аз си го открадвам. Не можеш! Ти го забравиш. Не, лежиш! Ай, тресни го вземи. Кой ти? Врали го в огъня. Не, Шехите са. не знам. Абе има дяволя на него. Май е телефон. Камера, бе, лично камера, толкова да. Еби телефон, само тръмана обаче. Е, бен, тръмна. Има тук една линия така, ай, ще отидеш така. Ми? Шо? Ти би смъркал? Ти. Помпаш. Брашно. Брашно трици. Осмом брашно и 30 друго. Концентрат им. 6 литра. Друго? Да, по един да работа. Я виж това. Това се им капитал. Ти капитал. Що мислиш сега? Дай дума. Абе ки го тресна му. Не ме забави с този телефон. Лоси! О, лятко. Кой е това? Не става. Не става. Май. Те да видим. Я се дай. Да, не става. Еба. Ава. Еба. Има. Б. Ти си порно гледа? Не го закачвай. Ти си порно гледа? Бани ми се устото. Порно гледа това в Баганти. Я бачи го телефон, бачи. Не. Шо? И ти гурши делат. Ой, на канта издиш, на канта. Ред на ембо. На канта. Ей, slow motion, човек. И дявол си, бе. Дяволва ми. Кой е? Сега стъд се. Ой, 100% разбахам. Ой, пентаграм. Винаги са из пентаграм. Ти? Кой? Ти пентаграм. Живо ти има вътре. Имаш. Имаме. Дявол си знак, да? Имаш, ай скали да имам. Нищо по-бая. Шест има ли шест? Не си му приятел на дяволите. Или ти си дявол? Нека красиво. Сега тема е, не вас така. Ти го сберам. Ти го задавиш. Мога да ви? Ушова. Телефон. Гей, колко пъти бил затвор? Не одам по задание. А? Не одам. Да се не лъжи. Няма Не шема. греша, не. Ти не греш. Не греша. Теб цял живота е грешен. Видиш? Да. Шумно трябва.
Що направив, думаю, гледали, с жаром, бля. Що грех направи, кой е? Много греха. Вечи? Да. На кой ти там ти грех? На Българ, Чуеш да. ли се тебе? Си чувам. На отца. О, подгрел ли си? Погрял. Знаеш ли кой така? Кой? Кой е горе? Я кой го? Ти ще сама. Он Мерзнай се молиш. се моля ми аз. Как се молиш ти? Бегал си ти? Как се молиш ти? Вани, кам дори. А как се кръст? Знаеш се кръст? Знам и да се прекръствам. Как? Ай прекръща, не знам. Така ли се кръста? Ой, ке ти го скръщам! Дай те пукнал да Бомба! Да се знаеш кой ти пристройки? Кой? Стале. Кой Стале? Стайки. Стале, велики? Разтърте. Пати, да не знам О, приятели. Чупне. Здраво. Окей. Добро. Амано, Амани от тебе!